Нова тежка катастрофа на пътя Русе-София. На 13 февруари гледате новините на ТВН. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Отнеха лиценза на 16 фирми за набиране на работници за чужбина. Родители учат как да мотивират децата си за училище. Започваме мисията с една тъжна вест. На 103 годишна възраст ни напусна дядо Добри, посветил живота си на това всеотдайно да дарява на околните единственото си богатство – доброта и човещина. След кратко боледуване, светецът от Байлово е издъхнал по обед в Кремиковския манастир, където беше отседнал през последните години. Дядо Добри е роден на 20 юли 1914 година в село Байлово, на 40 км от София. Храмът в родното му село е ремонтиран с 10 000 лева, дарени именно от него. Години наред живее в малка стая, мебелирана скромно, с легло и маса, в близост до черквата в Софийското село. Над 20 години проси по улиците на София и редица градове в страната, като всичко дарява на Българската православна църква. Той е най-големият частен дарител на катедралата Свети Александър Невски, пред която проси милостиня. Дарявал е пари и на по-малки черкви и манастири. Дядо Добри беше и сред големите дарители за изграждането на храма Преображение Господне в Басарбовския манастир. Въпреки преклонната си възраст, той няколко пъти идва лично в манастира, за да донесе събраното за завършване на църквата. Поклонението пред тленните останки на дядо Добри ще бъде в църквата в родното му Байлово, където ще бъде погребан в четвъртък. Поклон пред паметта му. Мъж загина при поредната катастрофа тази сутрин на пътя Русе-София. Инцидентът стана в района на село Пейчиново. Сигнал за катастрофата е бил получен на телефон 112 тази сутрин около 7.30 часа. Товарен автомобил с българска регистрация излязъл от пътя и се преобърнал. Водачът е загинал на място. За щастие точно в този момент трафикът не е бил натоварен и в района е нямало други автомобили. На мястото на инцидента бяха изпратени екипи на полицията и пожарната. Часове наред продължиха опитите на екипите да извадят тялото на загиналия мъж от смачканата кабина на тежкото возило. До затваряне на главния път не се стигна. Причините за катастрофата се изясняват, но не е изключено водачът да е заспал зад волана. Агенцията по заетостта е прекратила регистрацията на 16 фирми-посредници за наемане на работници в чужбина в периода 2015-2017 година. Причината са констатирани нарушения от Главна инспекция по труда и влезли в сила наказателни постановления. Част от фирмите-посредници за работа в чужбина, чието регистрации са били прекратени, са събирали такси от търсещите работа лица. Сумите са заплащани уж за посредничеството, но в много от случаите фирмата не е имала сключен посреднически договор с чуждестранен работодател. Други констатирани нарушения са непредоставянето на трудов договор, както и пълна информация, включително данни за длъжности, на които ще бъдат наетите лица, срокът на наемането, работното време, трудовото възнаграждение и битовите условия. Често нарушение е и посредникът да не сключва посреднически договор с търсещото работа лице. Припомняме, че вчера започна процедура по отнемане на лиценза на фирмата посредник по случая в Корнуол. Това съобщават от Главна инспекция по труда. При операция на органите на реда в Великобритания миналата седмица беше разкрита ферма, в която са работили като бели роби около 200 имигранти, сред които и българи, полагали труд там преди време. България е държава с частично свободни медии и представлява демокрация с дефекти, но в Източна Европа има страни и с по-лоши показатели. Това е заключението на списание «Икономист» в годишния световен доклад. Фокусът е бил поставен върху състоянието на медиите и свободата на словото. По индекс на демокрацията на България е отредено 47-то място в световната класация. По този показател страната ни се изравнява с постижението си от 2008 година, след която е имало влошаване с едно изключение от 2015 година. В доклада на списание Economist се посочва, че България е единственото изключение в района от общата тенденция за понижаване на качеството на демокрацията. Основната причина за тази тенденция е опадъкът в доверието към правителствата и политическите партии. При нас е криворазбрана демокрацията. Демокрация има за някой няма. За правителството, какво да ви кажа?
абсолютно пълен хаос, той ни е държава. Плюс това, при нас се шири голяма корупция в държавата ни. Зато и сме най-бедната страна. Ако тая корупция и се сложи край, милиардите ще потечат в България. В доклада Democracy Index по свобода на словото България е поставена на 49-то място със страни като Хърватия, Грузия и Македония. Това е по-зле от Балтийските републики и Чехия, Румъния и Словакия, но пък е по-добре от Украина и Полша. За тези 30 години демокрация ни даде свободата. Преди не можеш да кажеш нито една дума срещу властта. И за сега има, няма така. Не сме почувствали някой да дойде да ти се кара или да те нагруби, да кажеш, що говориш така против властта, що така говориш против... Това е добре. България е сред 40 държави от групата частично свободни, което според Economist означава наличие на медии, изразяващи различни позиции, но държавата или няколко частни собственици имат значително влияние върху медийния сектор или пък го доминират. Отменено е ограничението за използване на вода за пиене в хирургичния корпус на болницата в Добрич. Забраната беше наложена миналата седмица заради влошени микробиологични показатели. От регионалната здравна инспекция съобщиха, че вече са взети всички мерки. Не е ясно обаче откъде точно се е замърсила водата в лечебното заведение. Последната взета проба е чиста и затова от здравната инспекция са вдигнали забраната. В Добрич паякът, който ще вдига неправилно паркирани коли, няма да бъде пуснат в действие преди да се сформира общинска полиция. Причина за това са конфликтите, които създават нарушителите при опит да бъдат санкционирани от служителите на синята зона в града. Специализираният автомобил за репатриране, който беше закупен от община Добрич преди 2 месеца, ще отлежава още толкова, докато не бъде сформиран екип от общински полицаи. Не се предвиждат промени в наредбата за неговата дейност, въпреки забавянето на експлоатацията му. От това, което виждаме последните месеци, за нас и за мен и за колегите е задължително един полицай винаги да присъства на такива места, защото хората са афектирани понякога, създава се напрежение и хубаво е да има един полицай, който поне да следи за реда и за спокойствието най-вече. Подборът на кандидати за общинска полиция се извършва от областна дирекция на МВР. Първият етап на конкурса беше през ноември. Очаква се до месец-два да има вече назначени общински полицаи, които ще съдействат и при репатрирането на неправилно паркираните коли в града. Офисите на Националната агенция по приходите в Добрич ще работят без обедна почивка по време на данъчната кампания. В дните преди крайния срок хората ще бъдат обслужвани и след работно време. От началото на кампанията в полунощ на 1 януари до сега в НАП Добрич са подадени над 1650 данъчни декларации от граждани, като над 1150 от тях по електронен път, съобщи Димитрина Германова, началник на отдел услуги за клиента. 720 фирми от региона също вече са декларирали печалбата си за 2017. През тази година очакваме много по-малко лични срещи с клиенти заради електронните услуги, които НАП предлага с персонален идентификационен код. Очакваме 40% от всички подоходни декларации да бъдат подадени по електронен път. 7 граждани са се възползвали от въведената преди дни услуга без касово плащане, без такси, чрез посттерминалите на агенцията. В офис Добрич, в салона за обслужване, има монтирани 7 посттерминала и един в отдел събиране. Сайта на НАП разполага и с виртуален посттерминал. При плащането по този начин дължимата сума е налична по сметката на НАП за минути. Така ще бъдат избегнати хилядите случаи на начислени лихви в стотинки при забавяне в обикновеното обичайно банкиране. 83 професионални и профилирани паралелки са заявили училищата от област Велико Търново за държавния план прием след 7-ми клас. За тях ще кандидатстват 1785 деца. От гимназиите са решили да привличат ученици с нови и атрактивни специалности, които са съобразени с нуждите на бизнеса в региона. Изчисленията на регионалното управление по образование във Велико Търново са, че завършващите седмокласници могат да запълнят заявените 83 паралелки, ако децата са по 22 в клас. Но равномерно разпределение е почти невъзможно. Въпреки това ще бъде даден шанс на училищата да реализират приема си. Общо профилирани и професионални паралелки заявяваме 83, като 54 професионални и 29 профилирани паралелки. И тази година гимназии
колегите са търсили варианти да привлекат повече ученици с атрактивни специалности. Този път те са съобразени с нуждите на бизнеса в региона и на практика бъдещите специалисти ще обслужват различни отрасли по места. 13 училища в общо 19 професии са подали заявления за разкриване на изцяло нови специалности. Новите моменти в тази годишния прием е, че в резултат на общите ни усилия заедно с областните общинските програми за развитие, имаме заявени изключително голям брой нови професии и специалности, по които ще се обучават и ще се включат в заявката за прием за област Велико Търново. Надеждите на регионалното управление по образование във Велико Търново са и за включване на защитени паралелки в бъдеще, където да се подготвят специалисти в изчезващи, но крайно необходими професии. 150 родители започнаха обучение как да стимулират децата си да посещават училище. Проектът е на Шуменското училище Сава Доброплодни. Обучението под надслов «Заедно живеем, учим, успяваме» е насочено към родители и деца от малцинствата, които имат затруднения с интегрирането и понякога отпадат от училище или изобщо не го посещават. Тъй като в проекта се работи с децата, ние смятаме, че е изключително важно да се работи и с родителите, тъй като те са хората, които би трябвало да стимулират децата, да им създадат такава ценностна система, че те да посещават училище, да учат и съответно да продължават образованието си. Обучението на родители цели да им даде такива инструменти, че те да могат да общуват правилно с децата си. Трудно е, защото голяма част от тези родители самите те са неграмотни. И понякога това е стимулиращо, защото те казват, ето аз сега съм безработен, стоя си вкъщи, нямам средства да живея и това е защото съм безработен, аз искам детето ми да ходи на училище. Анна Портарска посочи, че извън тези обучения училище Сава Доброплодни също работи с родителите и е установена добра връзка. В проекта са включени 150 родители, а финансирането на дейностите идва по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Конкурс за най-оригинална ръчно изработена мартеница организират в Добрич. Инициативата е на най-младото читалище Добрич 2017, което е избрало 1 март за свой официален празник. Официалната регистрация на Народно читалище Добрич 2017 е от 28 декември миналата година и то вече организира няколко мероприятия. Предстои по-мащабно с участието на всички ученици от нашия град. Идеята ни е едно наистина весело празнуване на този ден, 1 март, защото освен ден на мартеничките, то е ден на любителското художествено творчество, а отскоро е официален празник на нашето читалище. Регламентът е абсолютно свободен, с всякакви материали, с всякакви размери, всякакви големини. Таблата с най-оригиналните мартиници се събират до 15 часа на 1 март в фоайето на Хотел България, където ще бъдат оценени, а отличените участници ще получат награди. Организаторите на проявата са подготвили и много изненади. Празникът на народната носия, посветен на сирни заговезни, ще се проведе за трета поредна година в Русе. Той се е превърнал в традиционен за гимназията с преподаване на немски език. Облечени с народни носии, ученици и учители ще вземат участие в празника, посветен на сирни заговезни. Децата ще изработят най-дългата шевица и ще участват в конкурси за най-оригинална кукерска маска и литературно произведение на тема «Прошка». Тържеството ще започне с кукерско шествие. Сформирани са фолклорни групи за изследване и пресъздаване на автентични народни обичаи. Всички наши традиции и обичаи български съдържат в себе си изконния стремеж на нашия народ към хармония, към съвършенство и самата красота, която се съдържа в шевиците и не само красота, тя съдържа в себе си една огромна любов към живота, към бъдещето, към природата, към семейството. И смятам, че цялата тази любов трябва да бъде предадена на децата. Особен интерес сред учениците е предизвикало изработването на кукерските маски. Всички знаем за този празник и той е много интересен, свързан с мистични неща, поне аз така си мисля, защото е трудно да дадеш прошка. Освен възпитаниците на гимназията, в изработването на маските са се включили и ученици от други училища. С моя Войчо го направихме за една седмица. Трудно беше, но пак успяхме. С звънчета го направихме с гирлянди, с мустак, с очи и с изкуствени цвете. Тази маска я направих с мама
И тя стана за една седмица и там два дена. И тя е от картон и от тук е вълна от яке. И това е украса една. И тези рога са от бивни на гликан. По време на тази годишния празник ще се демонстрират оран и сеидба, както и кукерски танц с ритуално убийство на кукерски цар и неговото възкресение. И към международните новини от 13 февруари. Япония поиска от Северна Корея да върне похитените японски граждани. Междувременно Доналд Тръмп поиска от Конгреса $500 милиона за съдействие на Израел при разработката на системи за противоракетна отбрана. Следват подробностите. Руснаци са сред убитите при сблъсък в Сирия с оглавената от Съединените щати антиджихадистка коалиция този месец, предаде Reuters. Миналата седмица САЩ обявиха, че са убили над 100 бойци от сирийските проправителствени сили, когато коалицията е нанесла въздушни удари на 7 февруари, за да предотврати атака срещу щаб на подкрепените от нея сирийски демократични сили в източната провинция Дейр аз-Зур. Министерството на отбраната на Русия, която подкрепя сирийския президент Башар ал-Асад, каза, че проправителствени милиции са провеждали разузнавателна операция и че в района не е имало руски военнослужащи, припомня Reuters. Най-малко двама руснаци, които са се сражавали неофициално на страната на Асад, обаче са сред убитите. Единият от загиналите е Владимир Логинов. Той е бил убит наред с още десетки руски бойци около 7 февруари. Другият загинал руснак е Кирил Ананиев, каза Александър Аверин, говорител на националистическата партия, с която е бил свързан той. Японският премиер Шинзо Абе поиска от председателя на Върховното народно събрание на Северна Корея Ким Йон Нам да помогне за връщането на всички похитени от севернокорейското разузнаване японски граждани. Това се случи по време на посещението му в Южна Корея за зимната олимпиада, предаде ТАСС. Шинзо Абе разказа лично пред парламента в Токио за своите срещи в Южна Корея, където той между другото разговаря и с гостуващият също за игрите председател на Севернокорейския парламент. Аз решително и лично помолих господин Ким Йон Нам да реши проблема с похитените японски граждани и да ги върне в родината. Той подчерта, че двамата с президента на Южна Корея Мун Дже Ин са се договорили да продължат да оказват максимален натиск върху Пхенян и след олимпиадата в Пьончан. Администрацията на президента на САЩ Доналд Тръмп поиска от Конгреса $500 милиона от бюджет 2019 за съдействие на Израел при разработката на системи за противоракетна отбрана. Това съобщи на специален брифинг представител на Пентагона. В продължение на повече от 30 години САЩ оказват помощ на Тел-Авив, парична и под формата на разработки и изпитания, за създаването на система за защита от обстрел на израелска територия от страна на радикалното движение Хамас и групировката Хизбула. Активното разработване от страна на Иран на прецизни балистични ракети изисква ответни мерки. Израел разчита, че усъвършенстването с помощта на САЩ на противоракетните системи Arrow ще може да неутрализира тази заплаха. Проектът за бюджет за 2019 финансова година трябва да бъде утвърден от Конгреса. До момента обаче конгресмените не са приели законопроекта за предоставяне на средства за Пентагона за финансовата 2018 година, която настъпи преди повече от 4 месеца. Финансовите дейности на Министерството на отбраната се осъществяват все още на ниво 2017 година. С това емисията ни завършва. Още новини може да намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.